Ернесто де ла Крус. Най-великият музикант на всички времена. Искам да бъда като него. Във всяко семейство има по някой. Аз ще стана музикант! Който не е като другите. Ще слушаш семейството си. Без музика! Без музика! Сеньор де ла Крус, искам да сбъдна мечтата си. Данте, почакай! Остани при мен, момче. Просто не знам къде сме. Дисни и Пиксар представят. Мигел? Аз познавам ли ви? Те са твои предци. Ако не те върнем до изгрева, завинаги ще останеш тук. Хайде! От създателите на Таласъм и ОД, търсенето на Дори, играта на играчките 3. Време е за шоу! Изживейте приключение, запомнящо се и отвъд живота. Превръщам се в скелет. Какво? Човек не може да се отрече от същността си. Трябва да направиш избор. Винаги е имало нещо, което ме прави различен. Ай, лъсни ми обувките, не разказвай истории. О, извинете. Тайната на Коко. Какво правиш? Ходя като скелет. А, скелетите не ходят така. Ти ходиш така. Не е вярно. Престани! 24 ноември в кината на 2D и 3D. И не пропускайте! Нека празникът да започне! Идваш ли сме? Замръзналото кралство, Коледа Сола. Само преди Тайната на Коко.